дано да ги изиграем. Нашите типични български бухалки. Харесват се. Композицията се харесва много. Кралско хоро. Да. Добре. Дръж. Ох, чудесно. Получи се първия рис, сега да видим и втория дръж. Серията от ритмични стъпки, веднага още един рис, който също се получи. Добре. Браво на Сара. Доста по-добре ми се струва от лентата, да видим. Моите колежки долу какво ще кажат. Аз мисля, че интригата всъщност беше наистина много се залагаше на Сара.